Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Ние отново сме във вашите домове. Правим ви съпричастни на едно предаване, което се излъчва от второ студио на Българска християнска телевизия. Предаването Среща, което повечето от вас добре познават. В това предаване наистина има срещи с чудесни хора. Хора, от които българското общество се нуждае. Хора, които могат да споделят своята гледна точка без негативизъм, без издигане на пръста си, без цинични думи, фрази или високопарни популистски обещания. Ние сме тук с една цел. Да ви доближим до Божието благословение. Да ви доближим до Божият Син Господ Исус Христос. Защото моите гости в по-голямата си част говорят за своите преживявания с Бог. Останете с нас. Гостът е интересен и благословен човек. И ще ви даде чудесно време, което ще освежи душите ви. Днес в предаването Среща моят гост се казва Крум Крумов. Той е пастор и лидер на църкви Царство на Бога в България. И аз ще се радвам да се запознаете с него, защото всеки от Божиите синове, онези, които се ръководят от Божия дух, живеят според Божието свято слово, има с какво да обогати вашия ден и вашия живот като цяло. Добре дошъл на пастор Крум Крумов в Българска християнска телевизия. Добре заварил. Вълнуваш ли се, че си в Българска християнска телевизия? Да, има вълнение. Аз принципно не съм по публичните изяви, колкото и странно да звучи това. Така че това е нещо ново за мен. Да, то е ново за България. Не е телевизията като институция, но християнската телевизия като цяло. Но на твоето място преди теб са сядали много святи Божии мъже. Така че мястото, на което седиш ти и аз, според Словото Божие, е свято място. Осветено. Ти живееш в един живот в светлина. Живот в светлина. Ти проповядваш Исус Христос. Искам да разкажеш малко за Царството на Бога, вашите църкви. Какво е Царство на Бога според вашата гледна точка? Как отразяват тази гледна точка на практика църквите, които ти пастируваш? Ние проповядваме Исус Христос, а също така и Божието Царство. Исус Христос проповядваше Божието Царство и ако отворим Библията, ще видим, че Той не проповядваше просто благовестието на спасението, но Той проповядваше Божието Царство. Той го проповядваше Царството, докато бе с учениците си и след като възкръсна, Деяния на апостолите, се казва първа глава, че Той отново им проповядваше Божието Царство. След това виждаме в служението и живота на апостол Павел, той не просто проповядваше благовестието на спасението, той проповядваше благовестието на царството. Дори в последната глава на Деяния на апостолите се казва, че Павел това правеше. До седния си дъх проповядваше Божието царство. Аз разграничавам Божието царство или хората на царството от вярващите хора. И мисля, че и самата Библия прави разграничение между просто вярващи хора, християни, и такива, които са синове на царството или хора на царството. Синовете на царството са зрели хора. Дори Исус, когато използва тази притча за сеяча и след нея, и ние знаем, че семето там е Божието Слово, и след нея той говори за една друга притча, за плевелите на нивата, и когато бе запитан от своите ученици да им даде тълкование на тази притча, той каза, че плевелите са синовете на лукавия
или синовете на злото, това е гръцката дума, там понерос, синовете на злото, а доброто семе, добрия плод, който се е родил от това добро семе, посято семе, са синовете на царството. И думата, която Исус използва там, не е текнон, има три думи за син в Библията. Ние всички сме синове на Бога, но имаме непиус, което означава малко бебе или малко дете. След това е думата текнон. И обикновено тази дума се използва, когато се говори за нас като Божии синове. Ние сме Божии синове текнон. И тази дума определя възрастова граница, да речем, младежите, като младежи. И има една друга дума, която се използва основно за Исус Христос. Той е наречен Сина Божий, Иос, син, което означава зрял син. Та в този пасаж, когато Исус каза, че добрия плод с синовете на царството, използва думата Иос, т.е. зрелите синове са синовете на царството. Когато ние говорим царството, ние искаме да предизвикаме хората към зрялост. От това да бъдат непиус и текнон, да пораснат по всичко в Христос Исус и да станат зрели синове на царството. Ние можем да говорим много за Божието царство, защото темата наистина е неизчерпаема. Как можем на един обикновен, не особено духовно образован зрител с няколко думи да дадем определение за Божието царство? Много просто ще го направим. Гръцката дума за царство е думата базилия и буквално означава управление. В моята глава аз съм си изградил този начин на мислене. Когато чета в Библията Божието царство или Небесното царство, да си го превеждам като Небесното или Божието управление. Къде имаме Божието царство? Там, където е Божието управление. Ако Бог управлява в живота на даден човек, означава, че Божието царство е в живота на този човек. Ако Бог управлява в живота на дадено семейство, означава, че Божието царство е в това семейство. Ако Бог управлява финансите на даден човек, а не човека сам по себе си, това означава, че Божието царство е изявено в менажирането на финансите на този човек. С други думи, Божието царство е управлението на царя. И нашия цар и Господ е Исус Христос. Тоест, ако ние позволим на Господ да управлява нашия живот, ние ставаме част от царството, ние започваме да функционираме в Божието царство. И Бог управлява на първо място чрез Неговото Слово. Ние не само четем Божието Слово. Тоест, това царство има своя конституция. Има своя конституция, както всяко друго царство. Има свои принципи, има свои правила. Ако мога да кажа, да опиша Божието царство, то Божието царство е Божия ред. Божия ред във всяка сфера на човешкия живот. Личния живот, брака, бизнеса, възпитанието на децата, защото Библията разкрива много принципи за възпитаването на децата. Аз съм учуден, като гледам много вярващи семейства и наблюдавайки децата им, съм учуден наистина много за възпитанието на тия деца. Но Библията разкрива принципите как правилно да възпитаме нашите деца и да ги научим да обичат Господа. Територията на това царство? Територията на... Нормално едно царство да има територия, и трябва да има територия. Божието царство е навсякъде. Божието царство е навсякъде и дори сатанинското царство е включено в Божието царство. Колкото и странно да звучи, аз ще кажа нещо, най-доброто качество на нашия Бог, че е Бог. И като Бог, Той владее всичко. Той движи човешката история. Той е създател на дявола. И дявола служи на Божиите цели. Колкото и да не искаме да го повярваме, но факт е, че дявола служи на Божиите цели. Между другото, аз ще кажа нещо, знам, че това ще предизвика някои хора. Бог използва дявола за някои негови мокри поръчки.
Божието царство дори включва царството на дявола и Бог е в абсолютен контрол. Абсолютен контрол. Именно за това Бог можеше да каже, че от началото изявява края. И той е край, Бог каза там в Исаия, че ще бъде. Без значение какво правят хората, без значение какво прави дявола. В крайна сметка, плана на Бога за човечеството ще бъде реализиран. Аз знам, че това ще смути някои хора. Когато говорим за тоталното Божие владичество, доколко трябва да се страхуваме от дявола? Защото има хора, които говоря за вярващи хора, които много по-често комуникират в посока Сатана, гонейки го, заповядвайки го, връзвайки го, ритайки го, отколкото да комуникират с Бог, Святия Дух и така нататък. Доколко според теб е прилично или полезно ние да влизаме в такива предубедени взаимоотношения с Неговото царство и дори и като подвластен на Бога? Първо искам да кажа, че аз вярвам в духовно воюване, но не по начина, по който някои хора го правят. И ясно откриваме в Писанието, че нашата позиция е в Исус Христос и ние седим отясно на Бога в Христос. С други думи, ние не сме под началства и власти. Нашата позиция в Исус Христос е над началствата и властите. В небето, в небесни места. Така че ако говорим и заповядваме на началства и власти, то трябва да гледаме надолу, защото те са под нас. Те не са над нас и да воюваме по този начин, както Даниил воюва. Или тая битка, която е описана в книгата на Даниил. Която беше преди Христос. Преди Христос. Библията ясно казва също. Исус каза, преди да даде великото поръчение на своите ученици, каза, даде ми се всяка власт на небето и на земята. Всяка означава всяка. И на небето, и на земята. Затова идете. Затова аз ви пращам, понеже имам цялата власт, ви изпращам да правите ученици и да ги учите на всичко, което съм ви заповядал. Ако Исус има цялата власт, колко власт е останала на дявола? Не мисля, че е останала много власт на дявола. Аз се спомням Рейнхард Бонке, един от големите евангелизатори на 20-те и отчасти на 21-я век в края на своите така активности. Той споделяше неща, които е преживял в Африка. Аз ще дойде реч и за това малко по-късно, защото ти си свързан по някакъв начин с Африка. Той казва, че го е посрещнал местният духовен лидер, епископ ли беше, какво не си спомням, на летището, и когато го е посрещнал, той му е казал: не усещаш ли опресията на тъмните поднебесни сили? И той казал: не усещам, защото аз нямам работа с тъмните поднебесни сили, аз имам работа с Святия Дух. Сърцето ми не е настроено на вълната на тъмните поднебесни сили, а е настроено на вълната на третото лице на Божеството, Святият Божий Дух. Така че, извинявай за прекъсването. Това не означава, че няма демонична опресия обаче. Разбира се, че има демонична опресия. Аз затова в началото казах, че вярвам в духовно воюване. Но висшата форма на духовно воюване е христоподобие. Когато ние станем в образа на Христос, Христос имаше пълна власт на дявола. Той каза: ето дявола идва и не може да намери нищо в мене. И ние трябва да стигнем до това място, където каквото и да прави дявола, да не може да се свърже с нищо в нас. Защо има тези проблеми, които ги има? Защото дявола намира вратички в човешкия живот. Ти говориш за това понятие, което доста рядко се споменава вече. Ти говориш за светостта, нали? Светостта.
Какво можем да кажем за светостта? Защото в последните години, 20 поне, в огромното си желание църквата да разшири пределите си, да създаде по-широко Божие царство, направи много евангелизации и продължава да прави. Хората идват и ние им казваме, само ако приемеш Исус Христос за свой личен спасител, ти ще бъдеш спасен. Хората излизат. Те се молят с молитвата и си отиват. И живеят с мисълта, че те са спасени. Обаче, тяхната зрялост остава минимална. Светостта израз ли е на нашата духовна зрялост? Ние нищо не можем да направим за нашата святост. Всъщност, в момента, в който Господ ни избра, Той ни освети. Дори в Библията има предмети, които са святи предмети. Те не са направили нищо, за да станат свети. Просто Господ ги отделя. И това отделяне за Него прави този предмет. Какво означава отделяне? Свят. Всички ние, които вярваме в Господ Исус Христос, сме отделени. Защото Библията казва, че ние не избрахме Него. Той избра нас. Аз си мисля... И ни отдели за себе си. Когато говорим за това отделяне, често съм си мислял, какво означава това? Какво ни отделя от този свят? Какво ни отделя? И аз вярвам, че една от мощните разделни ивици и прегради между нас и света, това е кръвта на Божия Син Исус Христос, която беше проляна точно за нашите грехове. И когато ние отидем под нея, тя де-факто ни отделя от този свят и от греха, който той практикува. За да бъда коректен до край, защото ние трябва да бъдем коректни, нашата святост е позиционна в Христос. Когато повярваме в Христос, ние приемаме Неговата праведност, Той ни отделя. Така че има позиционна святост. Но също така има функционална святост. Именно затова тук Господ казва да се освещаваме. И това е наша отговорност. Тоест, ние трябва да имаме живот на освещаване, отделяне от света. Колкото повече се отделям от света, от ценностите на този свят, аз всъщност заприличвам на Христос. И това е моя отговорност. Бог го е направил, Той ме отделил чрез Христос и Неговото дело. Аз нищо не мога да добавя към това. Но мога, след като приема Христос, да започна да живея различен живот като светия. Вече отделен човек. И моя живот да преживее това освещение или отделяне от света и ценностите на този свят. И това е купнеш в сърцето на всеки вярващ, да се доближи до Бога и да се отдели от света. Именно затова и посланието, което Библията дава към вярващите, излезте от този свят, отделете се. И Бог казва, ще бъдете мои люди. И аз ще бъда ваш Бог. Тоест, ние не можем да бъдем Негови люди или Негови хора, ако не се отделим от този свят. Това не означава да отидем в манастир. Нека да го кажем, нали, на хората. Означава системите на този свят, начина на мислене на този свят да не са наши. А Божието царство и принципите на Божието царство да станат наши. Именно затова, когато Исус започна своето служение, и не само Исус, преди Него и Йоанн Кръстител, те започнаха с тая простичка проповед. Покайте се, защото Божието царство наближи, т.е. Божието управление наближава. Вашия начин на живот, вашия начин на мислене е противен на Божието управление. Затова покаяние, това покаяние означава да променим начина си на мислене. И когато променим начина си на мислене, ние променяме и живота си, ние променяме действията си. Религията налага правила отвън, без вътрешна промяна. Религията няма силата да промени човешкия живот отвътре, но Христос може да го направи. И когато ние се покаем, откликнем на Неговото дело и приемем благодат от Него, промяната започва отвътре навън. И тя излиза навън. Тя се проявява навън. Проявява се в моите взаимоотношения, проявява се в времето ми, как разпределям времето ми, как разпределям финансите ми, как се отнасям с децата ми. И родителя не е само
неговата отговорност не е само да се грижи добре за децата си, т.е. да ги храни добре, да ги облича добре, да ги образова добре, да ги изпрати, но също така работата на родителя да дисциплинира добре своите деца. Аз се връщам съвсем мъничко назад. Т.е. когато приемем Исус Христос за свой личен спасител, това трябва да бъде придружено с реално покаяние. Реално покаяние. Говоря не разкаяние, защото да. Много от нашите политици говореха за покаяние. Така искаха да блеснат по някакъв начин с нещо духовно и ново, но те всъщност говореха за разкаяние. А покаянието, това е вътрешно състояние на духа, на душата, на съзнанието ни. И след това изповед и по-късно приложение на тази изповед. Тоест, както и ти преди малко каза, обръщане в обратна посока. Така че споделям това, искам да го разясним на нашите зрители, защото има много хора, които отиват, излизат напред в големите събрания, в конференции, в евангелизации, излизат, искате ли да приемете Христос? Искаме да приемем Христос. Аз съм минал оттам. Аз съм минал през стадионите, минал съм през спортните зали и зная. Въпросът е, че едно е да приемеш Христос, а друго е да допълниш към това приемане, да допълниш своето състояние, твоето вътрешно решение и желание да преминеш в друга форма на живот. Живот с Бога, живот стремеш към святост и чистота. И така... Само да поясним. Поясни. Гръцката дума за покаяние е метаноео. Съставена, тя е сложно съставна дума от две думи. Мета, което означава промяна, и ноео, което говори за ума на човек. С други думи, един човек наистина се е покаял, ако е променил начина си на мислене. А без промяна на начина на мислене, човек не се е покаял. А как можеш да промениш начина си на мислене? На практика? Ние отхвърляме концепциите, които света ни ги е наложил. Например, има много хуманни концепции, които света е наложил върху хората. Когато даден човек повярва в Исус Христос и се покае, трябва да отхвърли тези концепции и да приеме Божиите концепции. Т.е. Божието Слово трябва да замени идеите на света за различни неща, за брака. Ето сега, да речем, имаме много интересни концепции за брак в света. Дори не искам да отивам в посоката еднополови бракове и така нататък. Не, тези неща просто те са отречени от, да, от Библията. То е ясно. Няма то да ги ясно коментираме. Когато повярвам в Господа, ето това е моето освещение. Аз започвам да търся освещение. Тоест, искам да отделя живота си от този свят. Как отделям живота си? Ами като променя начина си на мислене. И затова покаянието не е само веднъж, когато приема Христос. Ние трябва да живеем живот на покаяние. И тук трябва да отбележа задължително, че покаянието е дар от Бога. Аз не мога да се покая, ако Святия Дух не дойде в моя живот и не ми помогне да се покая. Когато Петър в деня на Петдесетница проповядва една простичка проповед на събралите се хора, когато той свърши, масата хора казаха, Библията казва, че те ожилени в сърцата попитаха какво да сторим, братя. Ако няма това ожилване в сърцата и ожилването, даже и думата е пронизване в сърцето. И Святия Дух чрез Словото оживотвори Словото на Петър и прониза сърцата на тия хора. И те знаеха, че са изгубени. Те знаеха, че трябва да направят нещо. Ето това е нужно днес в църквата. Действието на Святия Дух, който да прониже нашите сърца и да ни покаже, че имаме нужда от промяна. Затова ние всеки път Божиите служители, които работят с нас в Българска християнска телевизия и в наши други поредици, винаги съветваме заедно с всичко
емоционално или духовно развижване, ние съветваме път на дисциплина. Дисциплина да изучаваме Божието свято слово. Защото как могат да бъдат научени? Как могат да бъдат променени? Знаеш ли, аз комуникирам с страшно много хора. Всеки ден имам от 2 до 20 разговора. Две обаждания до 20 разговора на ден. Това, което констатирам, е, че Божието свято слово не се чете достатъчно. Някои го четат. Но по-голямата част и когато не се чете Божието свято слово, то не се познава. Когато не се познава, ти имаш откъслични, мъгляви понятия за отделянето, за светоста, за живота с Бога. И винаги някой гуру, в кавички, някой, когато ти чувстваш, че е по-духовен, по-духовно извисен от теб, трябва да ти подкрепя, да се моли за теб и така нататък. И за това Божието свято слово е пътят на израстване. Без него. Аз не зная дали Святия Дух ще действа. Защото Божието свято слово е наречено меч на духа. Той оперира, той чисти, той а всеки един от нас има нужда от сериозна операция, от духовно обрязване вътре в нас. И това може да стане чрез духът на Бога и чрез Святото Божие Слово. И така ние можем много да навлизаме в тези неща. Аз благодаря, че посоката, за която поехме... За това за нас Божието Слово е Божието Слово. То е фундамент на всичко. И ние искаме да съобразим всяка сфера на нашия живот с Божието Слово. Затова ние го изучаваме. Между другото, само да отбележа, Исус каза да правим ученици, т.е. последователи, Христови последователи, като ги учим да пазят всичко, което Той ни е заповядал. И тогава Той каза, че ще бъде с нас през всички дни до свършека на века. Точно така. Има изискване да бъде с нас. Ако ние се занимаваме с Неговата работа, да правим ученици. Но Исус не каза да правим посетители. Аз не че искам да се заяждам, това не е моята идея, но просто провокирам. Има някои служения, които са ориентирани, програмни служения, които са ориентирани към това да правят посетители. Те имат сградата, те имат анвона, анвонни служения, имат програмите и канят хора чрез своите програми да посещават техните събрания. И моя въпрос е, това, че посещават твоето събрание в неделя, този човек, който го посещава, ученик на Христос ли е, или просто посетител? Ние трябва да произведем последователи или ученици, а не просто посетители. Защото ученика има характеристики на Христови ученик. И преди няколко години Господ ме занимаваше с това да открия характеристиките на Христови ученик. Има поне 17 характеристики на Христовият ученик. Повярвай ми, ако ги прочета сега, малцина хора ще попаднат в тая графа на Христови ученик. И това наистина е жалко. Аз мисля да леко да отклоним темата. Да те попитам, добре е твоите църкви изградени ли са от Божии последователи и какъв е процента посетители последователи? Аз знам, че ти се стараеш да изградиш тези хора като истински последователи на Христос. Има ли прогрес? Много ми се иска да мога да кажа, че съм удовлетворен в това. Но не съм. В интерес на истината, аз знам къде трябва да отидем. А ние все още не сме там. Аз съм много честен човек. Откровен човек съм. Но, сравнявайки поведението и живота на някои от нашите хора с други вярващи, определено виждам плода в техния живот. Къде е проблема? Проблемът е, че ние не трябва да се сравняваме един с друг, а трябва да се сравним с небесния образец.
И докато се сравняваме един с друг, ще пропуснем небесния образец. Спрямо небесния образец, спрямо Христос, ние все още сме далеч от това място на ученичество или тая зрялост на Божия Син, където можем да кажем, че го представяме адекватно на тая земя. Но моят мечта е да стигнем там. Апостол Павел каза следното, пише към галатяните, 4:19, дечица мой, отново съм в родилни болки. Не да родя някаква програма. Дори не да умножа църквата. Защото днес пасторите се хранят с бройките и успехите си. Това е толкова незряло. Павел не се моли да умножи бройката. Той не бе в родилни болки да направи сграда. Той бе в родилни болки Христос да се изобрази в хората. Ето това е зрелостта. Образа на сина Иос, зрелия син, да се изобрази в последователите, в тези, които го следваха. И той говори на тези хора като баща на деца. Затова и обращението към тези хора е: дечица мой, отново съм в родилни болки. Някои смятат, че църквите, които изграждаш, са доста тясно скроени, защото малко в повече се проповядва за бащинството. Така ли е наистина или... Аз не съм с това впечатление, но просто бих искал да поговорим малко и за това, и за бащинството. И доколко акцентът на тази линия, която в всичките си аспекти е правилна, заема, какъв дял заема от фул Госпел, от пълното Евангелие, което ние като Божии чада трябва да проповядваме. Вероятно има и такива хора, които смятат, че ние отделяме много от нашето проповядване за духовното бащинство. Какво мога да кажа? Да влязат в сайта ни и да чуят за какво говорим. И тогава ще разберат всъщност къде е акцента. Духовното бащинство е много важно. Безспорно. Основата, на която църквата трябва да бъде изградена, структурата, са бащино-синовните взаимоотношения. Така е било в ранната църква, а така трябва да бъде и днес. Ние искаме да се върнем към това, което е било в началото. Ето това е реформация, именно затова ние вярваме в реформация. И знаеме, че днес има реформация, настояща реформация. И тя е връщане към това, което е загубено, връщане към основата. Първата църква е била на тази основа. Взаимоотношенията са бащи-синове. Всъщност думата презвитер, презвитерите водят църквата. Не апостолите. Много е важно да го кажем това нещо, защото някои хора се луднаха да ръкополагат апостоли. Ние не го виждаме това нещо в Библията. Дара на апостола е дар. Това е благодат, която Бог ти дава, и това е като благодата на експерта в дадена сфера. Дара на пророка, на учителя. Това е тази експертна благодат, за да изгради светиите. Но дара не води хората. Презвитерите, те се ръкополагат и те водят хората. Думата презвитер или още старей означава баща. Това е значението на тази дума. Тоест, първата църква е била водена, управлявана от презвитерите. Затова и да не приемаме обвинение против презвитера, ако не е нанесено двама и трима свидетели, ама наистина свидетели не. Дочух, мисля, нали? Затова Бог се е погрижил да даде инструкции в писанието, да не говорим срещу бащите. Защото това нещо е лошо за нас. Тъй, че ние категорично вярваме в принципа на духовното бащинство. Малко като протестанти трябва да наваксаме, защото православни католици, те го вярват, това е част от тяхната доктрина. Аз съм говорил много с православни католици и слава Богу, Господ ми е дал верни приятели и между тези
фракции на християнството. Така че ние трябва да наваксаме малко тук. И смятам, че църквата ще бъде много повече благословена. Какво да кажа още? Смятам, че много църкви днес са водени от мениджъри. Хора, които знаят как да менажират нещата, но не от бащи. И това е голям проблем. Бащите са истинските визионери на църквата. Да, в църквата трябва да има мениджъри, които да помогнат на бащите. Защото не всеки баща е добър в това да менажира неща. Но истинските бащи, познавайки Бог, знаят къде трябва да отиде църквата. Затова те са визионерите на църквата. Защото те са близки с Бог. Те са близки и с хората. И аз наблюдавам нуждата в глобален аспект. Нуждата на хората е близост. Тя се казва близост, тя се казва любов, тя се казва внимание. И до голяма степен, ако това внимание, ако тази близост липсва, хората стават студенти, те стават ученици, които бързат да чуят звънецът и да припкат към своите домове. Когато обаче говорим за близост, която има взаимоотношение, и си мисля колко често съм чувал Божии служители да говорят за близостта между човек и Бог, а те никога не са показвали близост към хората. Ближния. Хората се нуждаят от тази близост. В най-святият аспект говоря. Така че, уважаеми зрители, обръщам се към всички, които са служители и ни гледат. Обръщам се към всички, които искат да станат служители и да служат на Бога. Знаете, че хората, на които ние служим, хората, на които вие служите, хората, на които вие ще служите, се нуждаят от топлината на бащата, от топлината на любовта, на бащината любов, от загрижеността, от вниманието. Направете един разбор на това, фокусирайки себе си, визирайки себе си. И ако има проблем, ще е много добре да вземем правилната посока. Посоката на агапе, любовта, на която ние сме служители. И много от хората смятат, че ние сме проводници или източници. Разбира се, източникът е Бог, а ние сме просто проводници. Бог да ви благослови. Продължаваме нашия разговор с пастор Крум Крумов и се надявам, че ще бъде от благословение и полза за всички вас. Аз вярвам, че разговора, който водим с вас, касае правилното, сериозното, зрялото развитие на Църквата Христова в България. Без значение в коя фракция, както каза ти, на християнството се намирам. Аз скоро бях в един град и влязах в една голяма православна църква. Свещеника излезе,
стисна ми ръката и каза: господин Белев, вие не ме познавате, но аз ви познавам, защото редовно ви гледам по Българска християнска телевизия, говорите прекрасни неща и носите голямо благословение. Казвам го не за да изтъкнем приноса на Българска християнска телевизия, но казвам го, че във връзка с това, че различни представители на различните християнски фракции наблюдават, гледат, слушат нещата, които се коментират тук. А ние коментираме основни християнски принципи. Принципи на християнския живот, без значение от вероисповеданието или тези безбройни деноминации, които се народиха в България. Христос е един. И аз за пореден път преминаваме в следващата фаза. За пореден път казвам, че църквите са много, но църквата е една всъщност. И тя е Христова църква. Един ден, когато застанем пред Господа, не знам дали някой ще се спомня от каква църква е бил. Ако той е там, значи е спасен. Значи е от църквата, от невястата на Божия Син Господ Исус Христос. И това ми дава дързост да бъда дори по-остър, нали, към това многообразие, което смущава невярващите хора в света. С цел да може верният остатък, онези, които истински обичат Бога от всички деноминации, да бъдат благословени. Да бъдат благословени и тяхната позиция да се разширява в страната. И така, ние продължаваме, уважаеми зрители, с пастор Крум Крумов, който ни вкарва в по-дълбоки води на разсъждение относно християнският живот. Добре, ти си в така, в една златна възраст. Златна възраст, имаш чудесно семейство. Как стана така, че повярва в Бог, защото ти не си се родил вярващ, не, нали? Не са те спуснали с ангелски парашют от рая. Разкажи ни малко твоята история. Слушайки твоите разсъждения, познавайки и твоето проповядване, участие, ти си проповядал и от платформата на Българска християнска телевизия, и отзивите са много ласкави. Откъде започна всичко и как достигна тая духовна зрялост? Нека да научим повече за теб. Аз израснах в изключително комунистическо градче. Димово, то е близо до Видин. Изключително комунистическо градче. И Божия промисъл. Това е Божия промисъл. Както казах по-рано, вие не избрахте мене. Аз избрах вас. Ние отидохме на лагер на Рилски манастир. Мой невярващ приятел просто на шега ме покани да отидем на литургия в манастира. Така че аз не исках да отида, разбира се. И аз бях невярващ атеист. Това беше моето обкръжение. Каква възраст беше тогава? Това беше, ако не се лъжа, 90-та година. А възрастта 17 годишен. Там някъде 17 годишен. Така че, отивайки на тази литургия, малко след като комунистическия режим падна, имаше духовен глад в хората. И в едно тясно помещение, ние отидохме първи с моя приятел, влязахме и след нас се изсипаха много хора. Така че мястото се напълни, понеже ние бяхме първи, аз не можех да изляза. Все пак имах някакво възпитание да бутам хората по време на литургията, защото в интерес на истината литургията ми беше изключително безинтересна. Но нямаше как да избутам хората, за да изляза от това място. Така че изчаках, литургията свърши и имаше един човек, който водеше хора, пееше църковни песни, докато беше литургията, така че този човек бе излязал вече
И ние изчакахме всички да изляза, за да можем да излезем последни, както влязахме първи, с моя приятел. И когато излязах, около този човек, дето пееше тези песни, църковното песнопение, бяха се събрали една група млади хора. И той им говореше за Господа. Не беше свещеник, но им говореше за Господа. И каза нещо, което ме хвана. Минавайки покрай него, защото аз не мислех да се спирам, но той каза нещо, което ме хвана. И той каза, Бог е положил вечността в човека. А тези мисли за вечността ме вълнуваха мен. Особено вечер, когато си лягах и гледах звездите, защото моето легло беше точно до прозореца и аз наблюдавах звездите. И си задавах въпрос, абе, добре, аз съм роден, аз съществувам, може ли един ден просто и така да изчезна, като умра? И не можех да се примиря с идеята, че ще изчезна. Тъй, че търсех отговор на този въпрос с мои приятели. Тогава излизаха тези психотроника, вестници. Бяхме се запалили по свръхестествените паранормални явления. Даже събирахме се да викаме духове и такива работи. Казвайки това изречение, нещо се заби в мене. И аз потърсих контакт с някои от свещениците, от монасите в манастира и намерих един монах, иеромонах Витали. Той ме покани да дискутираме, така че аз отидох в неговата стая. И там дискутирахме надълго и на широко за вярата в Господа. Подари ми две книги, които аз започнах да чета. Едната беше Шестоднева на Йоан Екзарх. И си спомням, взех тези книги. Едната книга беше тази, а другата Обяснената Библия. Не Библията, но Обяснената Библия. Но аз започнах с Шестоднева. И съвсем към края на книгата Шестоднев, в главата си казах, ами, вероятно има Бог. И това беше моето умствено обръщане към Господа. Аз в главата си приех, вероятно има Бог. Малко по-късно, друг мой невярващ приятел, интересното, че чрез невярващи приятели, Господ ме заведе първо на литургия, православния манастир, и този приятел не повярва в Господа. А втория ми приятел, пак невярващ, ме заведе на евангелска църква. Във Видин, в църквата на пастор Валентин Иваня Дуцуи. Казвам не случайно името им, защото искам да ги почета, понеже те ми донесаха Евангелието първи. Отивайки на тая църква, този мой невярващ приятел не остана в църквата. Просто ме заведе там, а аз останах. Защото бях впечатлен от това, че някой неразбираем език тълкува Библията. И мен ме хвана Божието Слово. Така че аз ходех там заради Божието Слово. И тогава предадох и сърцето си. Не само в главата си имах съгласие, че Бог съществува, но и предадох сърцето си на Господа. И малко по-късно, 94-та година, Господ ми показа едно видение. И това видение не беше видение свръхестествено в този смисъл, като изстъпление, а по-скоро ме преведе през Библията. Сякаш Святия Дух ми казваше, иди там и прочети това, иди там и прочети това. Така че аз отивах тези пасажи, дето Святия Дух ме водеше, и като ги четях, сякаш Бог нареждаше пъзела. И аз разбрах Божията воля за Неговия народ. И Господ ми даде видение. 94-та година. 95-та година отидох на библейско училище в Бърно. А това беше Слово на живот, училището от Упсала в Бърно. Завърших училището и края на 96-та се прибрах във Видин. След като бях завършил и лидерския курс към това училище. И започнахме началото на 97-ма година нашето събрание. И то беше много скромно. Аз и още 4 човека в един апартамент. Така започнахме. 5 човека. Започнахме църквата. Тоест тази година става 20 години. Откакто започнах. Да, откакто започнах. Това са
вълнуващи моменти и всеки път, когато и аз говоря за началото на своя път с Бога, нещо в душата ми се вълнува. Защото няма нищо по-важно за един човек. Така казва и Христос. Какво печели човека, ако спечели целия свят, а изгуби живота си, ако изгуби душата си? Колко велико е да живеем с Бог. Хората, когато чуят, че някой е вярващ, те веднага започват да си мислят за нещата, които не трябва да правят, ако повярват в Бога, ако позволят на Бог по някакъв начин да стане част от техния живот. И се плашат. Но аз искам да уверя тези, които ни гледат, че животът с Бог не само, че си заслужава, но той е нещо много повече. Той е живот в една сфера на всякакъв вид удовлетворение. Не говоря за тези видове удовлетворения, които дори и човешката ценностна система без Бога отхвърля. Но говоря за душата, говоря за духа, говоря за ума, говоря за онзи вакуум, който изисква и любопитства да видя свръхестествено явление и ред други неща. Защото живота с Бог наистина си заслужава да се живее. Още повече, че ние като вярващи хора знаем, че Той има начало, но няма край. Той е вечен. Той е безкраен живот. В края на нашия разговор, аз бих те попитал, тъй като споменахме, да не бъдем нелоялни към нашите зрители, за връзката ти с Африка и също така и за твоите планове за бъдеще в България. Тук ли ще останеш? В Америка ли ще отидеш? В Африка ли ще отидеш? Просто знам, че ти знаеш достатъчно добре английски да се оправиш навсякъде по света. Добре, каква е връзката ти с Африка и какви са твоите перспективи за бъдещето? Нашия живот с Господа е едно пътуване, дълго пътуване. И ние трябва да се приготвим за това пътуване. Така че в моето търсене на Бога, аз съм търсил хора, с които да говорим на един и същ език. Да сме на един и същ дух. Да имаме една и съща ценностна система. Да гледаме в една и съща посока. Така че през годините аз съм търсил тези хора. И 2008 година, а това беше много тежка година в моя живот, в служението ми. Не само в това. Бях готов да оставя всичко. Точно в този момент един мой приятел от Швейцария, пастор, ме покани за една конференция. Той организира всяка година или почти всяка година организираше такива конференции. Близък мой приятел, той всъщност ще бъде на конференцията тази година, също ще бъде с нас, ме покани и каза, че се е свързал с едни хора от Южна Африка и трябва задължително да ги чуя. Защото носят по-различно послание. Така че аз отидох. Но нямах никакви очаквания. Никакви. Просто исках да изляза малко от България. Да изляза от натиска, който преживявах тук в България. И отивайки на тази конференция, спомням си първия говорител. Като започна да говори, и словото стана ясно. И това, което аз съм вярвал, де-факто той го говори. И беше уникално. След това излезе втория говорител. Още по-дълбоко разкри Божието Слово. И аз знаех, тук има нещо.
Така че много бързо стана връзката с тия хора. Ние седнахме на една маса и говорихме на един и същ език. Същата година ги поканихме да дойдат в България и те дойдоха и направихме един семинар с тях. И те сложиха на масата техните вярвания, какво вярват в този кратък семинар. Беше във Велико Търново. И така, 2008 година срещнахме тия хора. Същата година, не само, че те дойдоха в България, ние отидохме в Южна Африка, защото те казват следното. Ние можем да ви говорим много, но елате да видите. Елате да ни тествате как живеем там. Да видите нашите взаимоотношения, да видите плода от това послание. Тъй, че ние отидохме и бяхме изключително впечатлени да видим плода на това послание в живота на тия хора. А днес ние не се вълнуваме само от посланието. Има много хубави послания, харизматични говорители, добри оратори. Но не искаме да видим плода. Исус каза, по плода ще ги познаете. Не по това какво говорят, а как живеят. Начина им на живот. Отидохме и тествахме и видяхме, че е добро. И 2008 година, де-факто, направихме това свързване с тези хора от Южна Африка. И имаме интензивни взаимоотношения. Вече колко години? 9 години. Аз също бях в Южна Африка и знам, че там може да намериш уникални изпълнители на Словото Божие. Какво би казал на нашите зрители? Има много хора, които ни гледат в момента и те са в различни духовни категории. Това е и силата, и проблема на телевизията. Тя не е като църквата, която ние познаваме. Тя няма стени. Тя влиза през стените. Да. Тя влиза там, където никой не може да влезе. Затова ни гледат хора от всички слоеве и категории на нашето общество. Какво би казал в резюме? Нещо, което да остане важно, разбираемо и отправено към всеки един, който ни гледа без изключение. Това е интересно предизвикателство. Да. Да направя послание към всеки един вярващ, невярващ, по-малко вярващ, повече вярващ. Така че това наистина е предизвикателство. Но, понеже говорихме за Божието царство, аз мога да кажа, че Божието царство е абсолютно реално и Господ е реален. И имаме Божие царство, защото имаме цар. И този цар е вечен цар. Неговото царство няма край. Системите на този свят, колкото и стабилни да са, ще бъдат разтърсени. Така казва Божието Слово. Всяка човешка система, политическа, здравна, всяка човешка система ще бъде разтърсена, ще бъде съборена и ще остане едно царство, което не се клати. И това е Божието царство. Вечното царство. И за да можем да устоим, да не бъдем съборени заедно с системите, по-добре да изберем това царство. То е вечно царство. Царството на царя, Господ Исус Христос. Бих се обърнал към вярващите хора. Да не се задоволяват с това просто да бъдат вярващи. Защото и демоните вярват. Резултатът от тяхното вярване е треперене. И сякаш демоните знаят какво ги очаква в края на дните. Вярващите, ако не живеят царството, ги очаква почти същото. Тъй, че моля ви, позволете на царя, на Господ Исус Христос да управлява вашия живот. Всичко във вашия живот. Като на първо място управлява сърцето ви. Има един човек в Библията, за който се казва, че изпълни цялата Божия воля. И това беше Давид. Защото Давид позволи Господ да управлява сърцето му. Сърцето е командният център на човешкия живот. Позволете царя да управлява вашето сърце. И по този начин неговото царство ще дойде във вашия живот и ще видите благословението на това.
има благословение, има обещание за тези, които следват царя. Едни прекрасни думи, които ми дават един особен привкус, които дойдоха като едно закономерно заключение за нашето време заедно пред телевизионните екрани в среща. Благодаря, пастор Крум, за чудесното, откровено, честно, открито време, което ние заедно с теб споделихме. Най-вече ти пред телевизионните екрани, пред нашите скъпоценни зрители. Уважаеми зрители, вие наистина сте скъпоценни. Ние ви обичаме. И това не са просто клиширани думи. Това е моето усещане. Все повече и повече. След всеки разговор, който имам, сърцето ми се изпълва с радост или с милост, с болка или с гордост в най-чистият ти вид, че България има такива синове и такива дъщери, като вас. Искам да ви насърча да продължите да се молите, да продължите да търсите Бога, да продължите да четете Библията, да продължавате да четете Библията и да се доверявате на онзи, от чието слово и ръце произлезе всичко, което има около нас. Тая прекрасна синя планета, както я наричат учените. Бог да благослови вас. Бог да пази вас и вашите любими. И Бог да пази и благославя България.